Отново включвам се, за да ви покажа новите фигурки. Още неизпробвани модове, които сега ще ги пробваме. За да ги отлеем заедно и да ви покажа новите фигурки, които ще имам. Само да извадя тези поръчка. Тези яйца. Така. Сега идва интересната част. Първия мод е ето този бейби мече. Наведнъж ще ги лея. Втория е, мисля, че мече беше мече на луна, спящо мече на луна, много сладко. Започвам с по-големите. Това е малкия принц. Първи път сега ще ги отлея. И това е едно много сладко слънче. Така ще го отлеем. И слънче. Да, слънче, което държи възглавничка. То е много сладко. Сега време е дойде и техния ред. Защото на първо място са ми поръчките. Сега има време за тях. Не знам дали ви е интересно. О, забравих да спомена. Току-що видях видеото, второто видео, което съм качила. И видях, че съм успяла да включа коментарите. Което значи, че може да ми пишете, ако нещо ви е интересно. И да, просто е трябвало да включа, да натисна. Аз съм натискала до сега, че видеото е за деца. Като съм мисляла, че става, че просто видеото може да се гледа от деца. И заради това съм го цъкала до сега. Той ме пита, видеото подходящо ли е за деца? Аз отбелязвам, да, подходящо е. А то е искал съвсем друго нещо да каже. Че видеото е само за деца. И затова не са ми включвали коментарите. Няма значение. Просто ги включих. Може да ми пишете. Това е най-важното нещо, което искам да ви кажа. Вие го виждате ли, че може да ми пишете в коментарите. Значи по принцип това ми е тук спирта. Нищо, че няма да аз имам спирт. Това ми е пръскалото за спирта. Но нещо се е задръстило тук. Не знам какво става. Не иска да пръска. Да трябва да го видя. Не е препоръчително да се пръска с дезодорант или парфюм. Може да се пръска, но най-подходящо е спирт. Не, че не може да се пръска с парфюм. Просто най-подходящо е спирт. Спирта се пръска, за да няма балончета, за да няма дупчици, за да няма излишни... За да стане описката както трябва. Отгоре, ако имате балончета, пак пръскате. Трябва да го видя какво става това пръскало. Важно
Важното е, че отключих коментарите, разбрах как трябва да цъкам там, за да може да ми пишете. Оле, забравих да съм налява кошницата или какво стана. Няма значение. Ще го изчистим. Да. Намазано. Това е. Това е за сега. След малко ще се включа с интересната част да видите отливките. След малко. Отливките са готови да ги извадим. Кой да започнем? Ето със слънчето. И така малко сладко слънче. Ще започнем. Ето го и Нико. Слънце. Своя складница коса. Мечето. Ето, бейби мече. Малкият принц. И такова високо и красива отливката. И мечето на луната. Това е може би една. Ми хареса най-много. Вижте колко е красива. Много сладко. И аз съм си донесла целофановите пликчета, контейнерчета за акрилните боички. И се заемам с изработката на следващите подаръчета. Това беше за сега. И чао от мен!